Все моми и все хубави. Да не удариш лампата, без лампата. Всички моми явиха ли се вече? Добре, може по изключение да поканим и някоя мома по душа, ако има всичко. Има ли такива? Някои недоволни, ако има? Знаеш черно. Тя знаеш черно. Добре, дайте всички моми с тук, музика, майка, музика, в ритъма на танца аз ще поканя Деница да обърне гръб към момента. Помагам, момите, готови ли сте? Внимание, ръцете! Ръцете, внимание! Готови? Готови? Загрявайте, загрявайте! Моментът е много специален и не скачат, не се лъжат нещо. И... сватби ни очакват! Не една! Три сватби! Искам да пожелая на дамите много любов, да намерят своите половинки, да ги бъдем гласната. Ще ходим на 3 сватби в най-скоро време!